Здравейте, аз съм Тото, вие гледате при Тото в моя YouTube канал. Абонирайте се сега, защото ще ви го кажа, го направите накрая, ама това ще е след много време. Защото днес ще си говорим дълго и нашироко, защото този гост го очаквам от доста време. Така, първо да ви кажа, 26 февруари при Тото в зала Театър, Театро, заповядайте, линка е отдолу, цъкнете, купете си билети, защото все пак са малко местата и да не мрънкате, после пак Тото има ли покани, има. Ама на вас няма ви дам. Дал съм си на родата за техи поканите. Така че за вас покани няма, за вас има билети. Очакваме ви. Въпреки всички ма етапи, ще си изкарате хубаво, обещавам. Вече знам кой е госта. Ще бъде много интересно. Днешният ми гост е сценарист, режисьор, хъш, актьор, горски, планинар, носи нож със себе си винаги. Въпреки това културата е на високо извисено ниво вътре в него, нали? Как така? Хем носи нож, хем пък такъв културовед. Еми, това е сблъсък на вселени. Обаче, това е и нещо, което се случва и в неговият нов филм, за който ще поговорим след малко. Но, искам да чуя силните ви аплодисменти, а вие колко сила имате? Да ви вида. Силните ви аплодисменти за още така от мен е наречен, и така си му викам и доса, сивия от филма Кецове, а именно Валери Йорданов! Знаеш какво си мислех? Първо си викава, Йорданов ли или Йорданов? Ами правилното е Йорданов. Ама много наши фамилии така сменили ударението. Йорданов е най-правилно. А ти не знаеш защо ти казват Йорданов или защо така се решили? Ами, защото така е било прието, сигурно от някоя моля другарка в детската градина и тогава Йорданов не мога да поправям. Йорданов. Валери Йорданов. Няма да еше Йорданов. Да не... Са тук се правим на голямата работа. Много ти благодаря, че дойде при мен. Вчера беше премиерата ти на филма Шекспир като лично куче. Да. Как мина? Ами... Аз вече от толкова работа, чакане преди това и писане и пренаписване тия всичките години. Майко, и нямам реална представа какво значи да се вълнуваш. След това се развълнувах. Как така след това? Ами след филма, защото няколко човека казаха, искам да го гледам пак. И това, това беше най-големия подарък. Просто. И актьори казваха, искам да играя в такъв филм. Да, бе. Да. Е, това значи, че наистина те има чувство, са пропуснали нещо. Да, може би, защото филм просто си личи, освен историята и всичко, и екшена, си личи, че е правен заедно, че цялата група е от едно тесто, че всичките са от тая. Хомогенна смес, му викат. Да. Една хомогенна смес е станала. Абе викат, че много млатане вътре. Много бой. Доста млатане има, има и по опитване тук. Разбрах, че много бой е имало вътре, ама викам нормално. Аз като знам, че съм чуде. Чул съм, че твоя натюрел е такъв, че си минал през такъв път, през този живот. Да. Викам, сигурно отговаря доста добре на него това млатене. Колко години си го правил? 11 години разбрах, си го правил. 11 години, да. Значи сценария го написах като преди премиерата на филма Кецове. 2011 преди година. Преди Кецове си написал това? Тази история бях нахвърлил като разказ. И викам, ай сега Кецове, тук взе беше на три фестивала класа, които по принцип не те канат. Те се конкурират. Ако един те покани, други не те кани. Беше номиниран от Европейската филмова академия за от най-добрите филми на годината в Европа. Българското предложение за Оскар. Оскар. Да. И Кецо да ми отне 8 години, това вика, дай то 4-5. По-бързо ще стане. Дръжки. Играйте, сега сме 23-та година и премиерата беше вчера. Какво му мъдриш толкова 11 години? Ама не, ние го заснехме за 21 дена. Това са работните. А що 11 години ти отзвам? Защото 3-4 години ни връщаха като кандидатстваме за субсидия. Накрая, да. Като сценария спечели навън, беше селектиран между 187 сценария от Европа. Така? Избраха да се те най-добри. Според така и ни... От 100? От 187 сценария. 200 почти. Да, избраха 10-те най-добри според скрип доктори, които имат по 2 Оскара зад гърба си. И това е в 10-те. И беше в 10-те, да, сценария на листи хартия. И чак тогава тук така благоволиха да ни разрешат, да ни кажат, да, вие ще получите субсидия да го снимате. И след това чакахме още 6 години да ни дадат парички да го снимаме. Ама виж колко е това, значи първото оценяват навънка, после българ. Еми това е...
Това е добре, бе, това значи, че ние сме по-висока летва от всичко навънка. А, тук, да, тук критерия. Критерия е много, много сериозен. Много точен. Това, първо си ставаш си там, ако мога Оскар печелиш, тогава се връщаш чук и ти казва, че си тук да кандидатстваш. Вече мога да играеш да. В народния пример. Да. Най-така якото беше прил на Златна роза един от критиците, аз тогава си казах, бе, май станало. Каза, най-после това поколение днешното има своя филм. Това ли? Да. Визирал е този филм? Да. Шекспир като улично куче. Захари Бахаров играе... Ролята на Чаво. Ролята на Чаво, да. Човек, на който аз като студент още си мислех, някой ден трябва да му кажа едно благодаря. На... Чакай. На Чаво. На Чаво, на реална а не Чаво. На... А, на прототипа. На прототипа, на прототипа да. На Чаво. Да. Защо благодаря? Ами, защото общо взето той занимавам се с това, с което се занимавам, благодарение на този човек. Я, разкажи, кой е този човек? Това е човека, който Захари, неговия образ се направи. Да. Да. Ми, той беше в нашия квартал, беше така пребивавал в университета, както му викат, той е затвора. А той как? Чак са, в кой квартал? В София ли става това? Мало 4, краен квартал. И имаше едно заведение, в което ние работихме след училище с мои приятели. Хем... бачкаме, хем с по някой лев да си помагаме. Да. И хем доста уроци за живота знаехме от него. Много от репликите на Захари са реални реплики на Чаво. Чаво, измислено име ли или това не, е? Не, Чаво му това си той. Чаво, да, идва от Чаве, от дете на, да, на цигански. Да. И може би Прякор, мисля, да. Че Чавдар е цялото име, но всички му викат Чаво, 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 Чаво. И той човек, примерно като направя беля, и той вика, много си амбициозен. Скоро си опанделът. Много си амбициозен, да, да. Имаш амбиции, ще дойдеш при мен. Да. Чакай, ти какви бели си правил? Е, били да крадеме някакви болтове от сторежите, си правиме саби, такива глупости. Да. Но той гледа как растеме и как се занимаваме с глупости, нали? И същевременно като кандидатствах в НАТВИС и като ме приеха, той събра квартал отпред, направени дълги маси с карначета, бири, да. Който минаваше непознати от квартала, че са ме приели. Беше горд, сено неговия син са го приели. И като се понапи, каза един монолог на Хамлет и каза, два пъти съм кандидатствал в Вити, стигал съм до трети кръг и ме късаха, защото съм никой и идвам от никъде. Пожелавам ти да промениш съдбата си. Това така ми се е забило в главата. И после си казах тази история за филм. Макар че във филма основната линия се водим от младите. Да, да, но вдъхновението е причина за някои неща, които се случват. Няма да разказвам. Но така, си към този човек някой ден трябва да му благодаря. Чаво е станал и е казал Хамлет. Да, той кандидатство бил във Вити. Ти знаеш ли преди да го направи това? Не. Той говореше предимно на ромски, от време на време на български, на ромски му беше по-лесен. И аз разбирам от там, да. Като ми се говори, по-трудно говоря. Напоследък нямам много практика, въпреки че... И от нищото изведнъж Чаво спива, става и казвам, и отреди Хамлет. Да, как мога аз, син на убит на баща и развъртена майка, без срам да гледам как 2000 войници към гробовете си тичат заради чужда слава и пари, нещо такова. О, срам. Аре, стига. Но каза целият монолог и аз седа и гледам и не мога да повярвам. А ти тъмън прият в НАТВИС? Прият в НАТВИС. Викам, той па специално го е научил. Той, да. Той ме гледа и вика, това е тогава и тогава, но не ми се случи. Желая ти. Но е вече, но е бил излезнал от университета или след това е влизал в университет? Да, преди това беше е бил в университет. Е, изобщо не мога да очакваш от такъв човек. Да. Такова нещо, брат. Ти си преживява и гад ситуацията. Е, те затова му е гад ситуацията на затвора, защото вътре попадна в затвора на хора. Стана и става човек. Да. Аре, бе! Не очаквах такава история да ми разкажеш за това, брат. Мислих си, че Чаво е някакъв човек там, нещо общо друго. А това е велика история. Сама по себе си. Понякога човек не знае кое ще му помогне. Затова е и улично куче, Шекспир като улично куче, защото уличното куче има много остра интуиция. Да. И мисля, че всички момчета, които тогава го слушаха този човек, някак си промениха живота си след това. Чаво? Да. Фанаха друг път, по-правилен или най-малкото не е криминален, не е мизерен, всеки си намери професията. Може би и от тия всичките неща, свързани с него. Той свирише на китара, някой просвириха на китара, някакви такива работи, сантиментални. Знам, че малко звучи като герой на Сароян, обаче да, на да. Ромска улица. Гледал ли си Ране? Не. Ране е сръбски филм. Да. Е, там един такъв махленец, квартален разбойник, по-възрастен, хваща едни деца, нали? Обаче те избират да станат мутри в последствие.
там приключва много образ, който ми... Да. Чичо Куре му викаха. Да. Той образ, дето ми го разкажеш, прича много на Чичо Куре, само че он не ги прави престъпници, а пък той ги вдъхновява за нещо друго. Да, да. Така, така е случката. Балканската случка. Гледай какво нещо. Да. А, като кажеш за деца и за че си като малък сте правили тия престъпни работи. Откъде си? Младост 4, София, България. Родим си от София, нали? Аз съм роден тук, но да. Рода ми е северозападна България и то село Горник специално. До... Там живял си? Ходил си? Всички вакансии, лета, село зими, Горник. Да. Най- тия разкази, примерно. Някои значи от хората са от там и са действителни случки по един ден от живота им. Значи разкази от дядовци и внучите. Да. Ти ли си внучите? Да, повечето. Ето особено повечето биладжи съм аз. Ще стигнем и до нея, обаче искам да ми разкажеш там като си ходил, защото това е планински регион. Ами не, или? Има хълми, хълмове има много хубава Дъбова гора, но общо взето е равнинно. И ти там скитосвал ли си по... Там много съм скитосвал и тук по Стара Планина много съм скитосвал планинските истории, но там има една особеност, че понеже климата, лятото беше много горещо, зимата изключително студена. Е равно, сняг, който нямаме тук сега, предсакахме планетата, но тогава беше така и характерите са такива. Или те обича и може да загине за тебе, или те мане, както така да те мана. Така че не ми се, се сърдете, ето знаете, като времето съм. Да му се не знае. Искам да знам какво кора те си бил. Винаги съм си мислил, че си бил беладжия. Поне така ми изглеждаш. Да, ма винаги правих белите с добро намерение. Повече пътя камада, особената добри намерения. Да. Кажи ми как така? Ами, примерно, ще крадеме болтове, за да си направим мечове, за да се защитаваме от другия квартал, които идваха да ни взимат там в бункера играчките. И ние да имаме мечове. Ама тия болтове ги крадеме, защото няма откъде да ги намериме. Да. Ще крадеме тухли, за да правим на кучета колипки зад блока, защото много дъждо. Да. С но най-добри намерения, постоянно ще се краде. Квартал ни беше вкъщи. Нещо се закраде, нещо да се прави. Никога никой не се сбиваше заради себе си, защото някой го обидил, защото някой закачил момичетата или му трябва за ластика, ги раеха на ластик. Да. И винаги трябва да имаш повод да си така рицар или All Shatterhand от романа Винето, да защитиш някакво. Преди време, аз нещо ще си кажа по-лично, дъщеричката ми, голямата беше по-малка тогава и татко казва, моя баща, ами тя не ме прегърна и нещо студено дръпнато се държи, като си тръгваш. Аз викам, тати, защо ме прегръщаш, дядо си? Ами защото госпожата в училище ни обясни, че скоро възрастните умират и дядо вече е възрастен и аз не искам да ми липсва, защото много го обичам. Абсурден отговор и аз тогава помоля госпожата, ако може да не занимава малкото ми дете с задгробния живот и аз ще му обясня кога и как и какво що. Или ще го видя. Да, а не, ама то така е редно. Редно, самата дума идва от някакъв ред. Да. Е, нека си не понасям. Пусти ред. Реда. Пусти ред. Но, примерно беше, ето, тя играе в филма на Ивайло Христов Каръци, който взе голямата награда тогава на Московския фестивал Златен Георги и после в още 3-4 филма, после отказа 2-3 филма да играе. Не и харесвали сценариите. На тази възраст обаче трябва. Да, на тази възраст. Ами не става, сега не ми харесва. Не, не, моите. Ама няма... Тати, те ще ти платят парички цяло лято, ще има сладолет. Да. Не ми харесва, бе. Не става този сценарий. Каратек е голяма, 5 годишни и сестра и тя също, карате. Е, виж, поне приличат на някой. Не, аз сърдиш, ма приличат на някой. Да. Така че, мислиш. Да, еми, това ми харесва, ми харесва. Не, опа, ми казвате къде да играя. Разбираш ли, сега тъмо викаш за реда и тя веднага, гледай. Да. Значи, поне прилича на някой. По повод от тая тема, иска да върна, примерно и на филма, момчетата, които играят главните роли, Владислав, в Шекспир като Улично куче, да. Владислав Стоименов и Васил Илиев и всички други с по-малки роли, да. Те, нали, растат сега, някакси в поса, в саксия, в похлопак. Да. Обаче видях колко бързо възприемаш, защото с главните герои ходяхме 3 месеца на бокс. Те продължиха да ходят. Крум Петров, един сериозен треньор, който обучава наши бойци за К1 и за такива места и те стават шампиони и работи с тях. 3 месеца те ходяха на бокс и някакси улицата им влезе, подушиха я и съм абсолютно сигурен, че това ще има полза и за следващи бъдещи роли, дори да играе пианист или художник или човек, който въобще няма нещо да агресивно. Затова си мисля, че не трябва децата да ги славаме под клуб.
по-хлопак, да ги обгрижаме постоянно, защото утре той ще се спъне и ще търси, ще ме търси, ама мене като ме няма вече. Характера, трябва да минава през дупки, през спъвания и така нататък. Ти каза, между другото преди малко каза, че от малък работиш. Да, да. От колко малък работиш? Ами от 3... И защо си започвал? От 13 годишна възраст. Тя това същия въпрос ми зададе и майка ми, като дойде ме видя. Защо го правиш? Тя дойде. Какво си работи? Носи, ами, първо бутахме въртележките на Орлов мост, когато има много деца и двигател не беше силен и не мога да ги задвижи. Ток, не е достатъчно ток. Да, и ние ги задвижваме, за да може да ги почне да ги върти. Той ни се ремък с нафта, мисля, че беше из генерал, не помня вече. Ръцете ни бяха сини от бутане. 12-13 годишна възраст. После. И при Чаво отделно работех вечер, като има повече клиентела. И на един... А той е в бара? В кръшмата, да. Кръшмата. Тогава не беше забранено, сега им забраняват. Годините. Не виждам защо. Тогава нямаше такива работи. И майка веднъж дойде ми донесе сандвич и ние там режехме с флексове в една дупка. И на колко години режеш с флекс, бе, Валерий? Ами, аз съм на, на село Горник съврасъл, смисъл. Ти да, ма. Да. Да, и? И там всичко си правим сами. Аз покрай татко съм се научил на това, на това. Електрожена, флекса, всичко, да? Всичко, да. Между другото, да, имам проблеми с очите от електрожен, без маска работа много. И се показвам аз от дупката и тръгнах да се скривам, а то само очите ми се виждат от очилата. Че вечерят и майка ми се едно пликче сандвич и ме гледа. Сине, защо го правиш това, моля те? Нали за какво? За какво? Смисъл, те са ме обгрижвали хората, работеха и баща ми и майка ми, нормални заплати, всичко. Не, защо? Да си ги изкарам сам аз от кълта. Погледни се какво си пра себе, какво ще си изкарам сам. Ма мерака. Мерака. Да. Мерака е да по-рано. Това, което правят децата и сега сигурно го забелязваш. Искам бързо да порасна. Викам, не бързай. Това са най-хубавите години. И ти така си се хванал с тия работи. И колко време си бил при Чаво? До влизането в това? Ами да, до влизането в НАТИС. Къде завършите? Защото идваш в НАТИС, трябва да завършиш училище. Да, завърших. Едва вечерно училище, трета смен на гимназия. Така ли? Да, до 9-ти клас бях абсолютен отличник. Абсолютен зубър, да. И после резко по надолнището. Що? Омръзнал ли ти? Да, почнах да работя. Видях, че мога да си работя и да ходя само на изпитите. Не ми покаше колко ще ми пишат. Важното е да минавам нататък, защото нали, средното образование е задължително. Да. И надвис също беше една авантюра. Въобще не съм мислил при това мечтал, че да ставам актьор. Точно режисьор. Така. Да. Изобщо това, което ми го споделяш, електрожени, бутане на въртележки, еди какво си, не хода на училище, скучно ми е, не ми говори, че ще влезнеш в надвис. Да, ама... Как го пое този път? Къде се роди това? Ако ти изреда... разказвах някакъв виц и някой каза ти, що не кандидатстваш Витис. На метап... За виц? Да, Витис. Не, да, за виц. Да, за виц. Толкова добре разказваш вицове? Не, аз ги разказвах ги като английски економ с абсолютен стонфейс и те могат да се накат от смех другите и аз продължавам и да го вършам с още нещо и още по-голям смех. И те казват, що не кандидатстваш в Витиси? Ти нормален ли си, че си кукуминджа там по сцени, по работи? Даже като кандидатствах, бях с половината материали, ги знаех до средата. Абсолютно несериозно. Не, да, не си си бил... Но могат изреда много хора, които и от най-уважаваните от мен артисти и режисьори. Примерно Сашо Морфов е бил сценичен работник в Сливен, човека. Да. И Ивайло Христов, който е бил млад актьор, му е помогнал с материали да си намери. Сашо кандидатства. Да. И е станал... Да, този човек е енциклопедия от знания и от можения и познания. Някой път сценичните казват нещо по декора, това няма как да стане и Сашо се качва и казва, ай, няма, ще и го прави. Толкова години сценичен. Кого ще лъжиш? Юли Върлов е бил и той сценичен работник преди това. Юли. Това, Асенчо, работехме Асен Блатечки. Неговите родители, Бог да ги прости, светла им памет, имаха заведение. Там работехме с него нощно време, между лекциите и така нататък. Аз мисля, твърдя, че по-голям учител от дете, което мога да научи на нещо, и улица, и планина, както казвам в книгата. Това са трите много важни неща. Ако ти чуеш, защото човек губи способността си да чува, ако чуеш правилно вятъра, или това, което ти казва детето, ти си вече много по-подготвен. И по-малко се страхуваш от загуба. Виж колко рабато звучи това. Планина, дете и улица. Това са един възрастен човек,
Планина, не ми говори, студено е, не ми се ходи. Улицата, не, пазете децата оттам. И накрая да слушат, те да слушат децата си. Да. Да, булшит, тотален. Възрастният човек не прави това. Възрастният човек, къде ги губи тия три неща, за които ти говориш? Защото ти кажеш, че те са основните източници. И в един момент нека си живота, как така те върти, че тия три неща стават за тебе маловажни или неважни, а всъщност там се съдържа това нещо. Защо ти го знаеш, те не? Мисля, че всички го губиме някъде между 10 и 12 годишна възраст, когато усещаме, че не сме безсмъртни. Нали, до тая възраст всеки си мисли, че е безсмъртен. Малко по-сериозно, после ще мина на мъртвите. Да. Там го губиме. Голямата ни грешка понякога е, че не се опитваме да си го припомним. Аз от време на време усещам, че съм забрал нещо и виждаме на дете, което ми казва нещо и аз усещам колко е мъдро, но то... те си пришат, защото са диви. Улицата е... Закона на улицата е див. Да. Не винаги правя, даже в повечето случаи, не правя печели. В повечето случаи. Не винаги правя, ще бъде победител. В планината ти трябва да оцелееш малко като сървайвър, а детето е запазило още дивото в себе си. В смисъл, то има любопитство, то има интерес. Когато човек престане да бъде любопитен, няма защо да иска всички да се интересуват от него, как се случва въобще в обществото. Mm-hmm. Всеки иска да е звезда, обаче не се интересува от никой друг. Това е невъзможно да се получи. Да. Така си мисля. Корена е в дивото. Виж какво нещо е. В дивото е корена. По това, което ти кажеш. Нали, защото улицата е дива, правилата ги няма. Няма ги тия правила. В планината също ги няма тия правила. И при детето, това го прави дете. Че липсват правилата. Да. Примерно, бърз цитат от една книга имаше на времето на един журналист, който беше събрал такива на 7-8 годишни деца и се казва думи към Б, демек към Бога. И има такива изрази, детски, по-отделни изречения, 7 години. Господи, моля те, помогни ми и днес да не сътворя нещо. Да не сътворя нещо. Явно бил беладжията. Някой ги е сътворял. Едно момиченце беше казало, Господи, знаеш ли, цветята... Бил амбициозен малки. Знаеш ли, цветята ти са се получили много по-добре от хората. Мали, това е много яко е. Да. И тя е цяла книга, аз чета и се смея и плача някакъв път. Това е много яко, цветята ти са получили много по-добре от хората. Да. Да. И сега виж колко сме хванати от общественото мнение. Аз не посмях да кажа веднага, сега се усетих се досах на себе си, че е руски автор. Заради политическата ситуация и понеже има там война, да. И няма Достоевски, няма Чайковски, да. Няма филми като Бащата на войника, Иваново детство и така нататък. Тие неща ги няма вече. Да, то, всички са готови да ги зачеркнат. Никой не прави равносметка, че навсякъде има гениални хора, както има и хора с планове. Хора с планове? Според мен хората, гениалните хора не са хора с планове. Така ли? Да. Другите с плановете са... В стремеж да станат гениални. Виж колко интересно. Колко интересно. Оня ден си говорихме тук с един гост, мисля, че с Нойзи. Си говорихме, че ако нямаш план за успех, имаш план за провал. Да, това е добре. Това пък е, виж, така че плана някой път не е толкова лош. Стига да си обаче ден. Защото много хора се парализират от плана си, нали? Твърде много знаят и не действат нищо. Въпросът е да си ден. Обаче виж как хубаво мога да се перефризира. Има и вариант да имаш план за успех на другия. И план за провала на другия. На другия, да. Което вече звучи много... Той тук в тази нашата географска ширини, този план май по-работи. Да, да. Той... План за какво беше, ще си запава къщата да изгори навътре племята. Да. Тотална дивотия. Между другото, не искам да отивам там, ама ще отида. Та дивотия, която се случва, извинявай, че я наричам така, може и да не е така, в Народния театър, това за мен е такова нещо. Там се случва някакъв план за неуспех на някой друг? Да, така се оказва. Така се оказва. Просто надявам се този път да не се стане... Защото ние винаги губиме войните. Не говоря въобще, макар че исторически е вярно за българския войник. Надявам се този път да победи който трябва, защото не са ни много хората. Могат жиби са на пръстите на едната ръка, които заслужават някакво уважение. И когато някой бъде... има опит да бъде едва ли не криминализиран, изгонен и така нататък. Визирам Александър Морфов, който преди малко видяхме, и неговите произведения, които Хъшове играеме 18 години.
това не го обсъждаме. На това мястото му на хъшо е само там. Никога това не трябва да бъде на друго място. И не и, трябва изобщо да, бъде, да има опит да се върне. В момента хъшове се слага веднъж най-много два пъти месечно, въпреки че няма билети. Забрани се да има ученически билети, което е недопустимо. Което всички ние сме отишли като ученически билети на време. Да. И в последствие вече ние сме си водили приятели и всеки. Защото не мога, отиваш там и си тръгваш с. Тръгваш си с песен. Задължително си тръгваш с песен. Пеехме, ние като отидохме първия път на хъшове, защото не знам колко път съм ходил. Първия път, като съм отишъл на хъшове, с песента на Владко, да, на Владко Стефановски. Белком. Точно така. Като я запеете и после, като излезнем от, от фоайето, излезнем на площада, площада я пее. Тръгваме си ние, примерно от срочно ни карали с ученически рейсове, рейса я пее. Ни пееме. Една седмица в училище пеем тази песен. Тя е просто... Остави песента. Говоря какво прави цялата постановка с, с тебе. Готино е. Колко са моментите, в които българин в днешно време може да се усети горче българин? Аз не се сещам за много такива. Като гледам, примерно, някоя серия на Петко и Вода, като видя наш спортист, който да. Побеждава някъде. Много съм мал да чуеш химна, нали, и все пак си каже, имаше и такива моменти. Нали? Като едно време аз бях щастливец, като дете гледах гимнастичките ни, всички златни медали взимах. И штангите. Штангите, да, борците. Да, да, чудово. Значи това Армен. И изкуството, според мен, трябва да е държавна политика. И не може културния институт да направи така, или неговото ръководство. Съжалявам, това е мое лично мнение. Може да ме уволните, господин Василев. Сега стига, бе. Не може да се направи така, че аз да не смея да кажа на три класа ученици съм им запазил от ноември месец за март, за хъшове, и сега да им кажа по 40 лева са билетите. Нямате право на детски. Нека си не... нямам думи. Някой трябва да вземе отношение. Той е някой отгоре. И всички се поизморихме да гледаме. Някой заявява, уж, че ще помогна, уж, че се интересува от темата. Ама от култура, здравоопазване, от образование не може да се позаинтересуваш уж. Защото тогава уж ти може да седиш в туалетната, си отвориш вестник и да си четеш и ти пак се интересуваш. Нали? В смисъл, тогава не сте за там, щом не ковете някакви закони или не спазвате някакви такива. Добре, какво е решението в твоите очи? Моето... Нали в крайна сметка ти направи и петиция? И петиция. В подкрепа на Сашо Морфов? На Сашо Морфов? Да, направих петиция, остригах си главата. Да, пострига се в едно видео. Та, ако питаш мене, ти беше си за пострижка тогава. Ето я. Да. Не знам дали се възползва от момента, защото да. Едва ли според мен е... нали... да, просто е. Чаках да събера аргументи и да завърша. И то стана. Стрижката. Хубаво, аз съм гледал, има го в YouTube, вижте го. Полежах и в болница тогава поради... Точно така, преди спектакъл. Разбрах, че преди да... Там преди, не знам кой е спектакъл, в февруари, януари, за хъшове, влезна в болница. Дадете са ми вкъщи документи и така ми звъняха по нощите да изпратя документ, аз асистент. Защо по нощите? Да съм изпратил документ, че съм прият в болница. Вие нормални ли сте? А кой ти иска такъв документ? Не ми се обяснява, защото те първо има да се съда, там съм подал. Ще съда. Едва ли не, че нарочно съм свалил представление хъшове на Александър Морфов. Ти, да, да. Аз съм играл с чупени ребра, с комоциум. Двете ми деца са се родили. Аз играй, не знам дали в момента не се раждат. Но и са на сцената. Те, едва ли не... Сега изведнъж ти си го бил саботирал. Аз съм го бил саботирал. Ти иска документ, за да докажеш, че не си го направил. И дойдоха и до болницата. И какво намериха ли те на системи? Не ми се говори, защото черна комедия просто положението. Как така си играл с комоцио, бе? Извинявай. С комоцио съм как играл. Комоцио? Ами... Чакай, ти трябва да помниш реплики. С комоцио съм да... играл при такова, при на някаква каскада бях ударил главата много лошо, защото аз обичам да си правя сам каскадите. Джеки Чан. Да. И на два пъти в някакви паузи се... Нали всичко ти се върти, ама излизах да върна отстрани. Излизаш? За малко. Повръщаш от комоци да, и се връщаш на сцената. Да. Ама това не е мой личен героизъм. Между другото всичките, така трупата общо взето, нашите, моите приятели, хора с които съм по-близък, всичките сме идиоти. Хъшове сте. Да. Всички сте хъшове. Примерно Дарко си беше щупил вратен прешлен и игра на другия ден с жестоки болки и си махна
това, което му става тук, шината и игра. И към Дари той каже, само някой да не ме тупте зад врата. Да не мараме. Да. Ванката Бърнев, с който също сме от един клас, на едно представление, един мюзикъл паднал 4-5 метра и се чупи ръката и го доигра с чупена назад ръка. И, да, и вънка го чакаше линейката. Не спря, който и да е друг нормален човек ще спре представлението. Естествено. Това беше мюзикъл Хладнокръвно в Уестсайд. Той играеше Тони, нали, главата. А той откъде пада? От това, от, на сцената ли се случва? Той се катери и пее една песен. Така? С такъв микрофон, отгоре се изпусне и се падна върху. И те го виждат, че той пада. Да. И обаче той стане, продължи и след това през цялото време криеше ръката и я пазеше. Те, зрителите се 10 минути виждат актьори и пее и се смее и всичко. Аз знаех, че е чупил. А, майко. Аз знаех, че е чупил и само с кръста и към той идиот, той идиот. Доигра си го момчето и си отиде да оправят ръката. И така, така че при нас това често се случва. Да, как ще е често, бе? Не е нормално. В смисъл, хубаво е да се разказват тези истории. Защото, нали знаеш, актьорите там. Ходете си го, кажете си го това. Пляскат и после... Да, това също е голям фактор. Айде и си тръгва. Никой не знае това също, колко няма джоб тук. Да, да. Не, аз ти казвам как го гледат хората, защото те така и при мен е за музиката. Ти ходиш в дискотеката, пееш и се прибираш, нали? Живи и здраво. Е хубаво да се разказват тия истории, са хубави, готини са. Не мисля, че тъжни истории, но не е хубаво да се героизираме, затова не ги разказваме. Окей, може да се иронизираме, може пък да се смееме на тях. Да. Не е нужно да ги разказваме. Защото всяка една професия и лекарската, и учителската, ти да си просто не е лесно, да си шофьор на рейс и отговаря за много хора. Всеки си има някакви отговорности, всеки си избрал пътя по някакъв начин. Хубаво е да има любопитство обаче към тия неща, преди да почнем да критикуваме това и онова. Е, това искам да кажа. Всички смятат, че не знаем защо публичните са по-розови професии, нали? Но всъщност всеко нещо си носи своя кръст, и то по ужасен начин. Най-малкото 11 години филм е достатъчно нали, опит. Това е много бъхтене изобщо за този филм. Това не ми го попира главата човек. Нормалният човек да се отказал много отдавна. Ма нормалният. Да, аз между другото... Почти се бях отказал и тогава чух едно парче на едни мои приятели. No More, Many More. No More, Many More. Песента Полуизяден. Бях в колата. Пак нещо ми казаха, че и тази година няма да мога да снимаме. И аз викам, край. Този сценарий направо в кофата. И като го чух това парче, и то много ме зареди. И те и ги помолих накрая да направят за финала на филма, за надписите това парче и направихме клип. А парчето, което тогава чух, беше по един или друг начин. Как така по един? Така се така казва. Се казва. И се превръща по изява. Не. Или ти си чул съвсем друго парче. Песен, да, и заради тяхното парче и просто така съм им благодарен. Това са едни жестоки за мен underground музиканти. Сладко сме много били приятели. Така ли? Той е от Кнежа, съм от Бела Сладка. Е, как значи? Сме там от Тубаира. Руда. сигурно сме и рудата. Да. Това града е друг. При тях е много яко това, което ме впечатли, че не напъват да са на кориците на списанията. Да. Не... Да. Някой път съм ходил правят концерт заради самия концерт. Всеки работи още нещо. Методи тогава преподаваше, той е кикбоксер и преподаваше на деца бокс, кикбокс. Да. Прави мебели, другите момчета също си имат техните професии. Музиката им е просто страст и хоби и го правят много добре. И как си попаднал на тях? Интернет е пълен с underground групи. Ами, буквално се срещнахме. Някой сега ще ти кажа, да. Дъщеричката ми бяха казали в училище, някакво момченце се беше обидил. Между другото, ние не обиждахме момичетата, аз сега не мога да разбера това. Това може би въпрос на бащите, трябва да помислиме. Някакво момченце беше казало, че е дебел, или вече нещо не помня, че е глупава ли. И тя върви в някаква депресия и аз гледам No More, Many More там, един бар до нас, няма да го рекламирам сега тук. Ще свирят, викам, тия готини ли се питам бармен, той така направи, викам, аре ще. Малко да разпуснеме. И влизаме и тя почна се кефи. И после ме той дойде и се запознахме. Почнахме си говорим да си мериме кой повече контузии има. Нали? Да, аз имам тук толкова. И Методи и подари диск и тя каза, аз съм ти голям фен. И той каза, аз съм ти фен. А той беше гледал преди това Каръци на Ивайло. Да. И тя така грейна и така и се опрее. И настроението, да, си викам, виж, на едно дете колко малко му трябва да след това да
вземе въздух. А ние като вземем да изпадаме в някакви депресии заради някакви войни в работата, за несбъдване на проект или нещо, и мога да се самоудавиме в тях, което е абсолютно да пътя. Ма виж каква хубава история, нали, за нея поучителна, как се държи едно момче през деня и я обижда, и накрая, че та среща един мъж и казва, аз съм ти фен. Да. Виж каква хубава история, какъв хубав цикъл. Звезда, нали? Рок звездата, който до сега е бил под... До сега е бил под феновете, и да. Той с... А той ви говори абсолютно нормално и да. Го прави без никаква суета, нещо, което рядко се среща. И така станахме приятели с тях. Даже сега мисля, скоро, ще го кажа, ще направим заедно едно парче. А, така? Да. Ти ще пееш, защото ти имаш да. И с народните песни, да. И знам, че събираш народни песни. Да, събирам ги тук. Това ще кажа, некъде написал ли си ги, ще ги издадеш ли, ще ги... Защото това са, доколкото знам, народни песни, да. Които са наистина народни, не знаем откъде са. Събирам песни от, как да кажа, от срещата ми на Стара планина най-вече, от хора, които повечето не са живи, съм ги чул някъде, после пак втори път и съм го помолил да ми спее да я запомня. Такива забравения, те са били големи хитове и са така. Използвам тъпата дума хитове, но са да. Били наистина навсякъде са се пели. И примерно ние знаем Рофинка, Излел е Делю Хайдутин, 2-3 такива, 4. 5-10, да. Да. А има такива песни, такъв фолклор, който си заслужава по някакъв начин да се запази, че даже си усмелих и да направя едно парче. Да, точно така. Да запишеш. И сега с Методи чакам и с групата да го запишем, защото той е народна песен, комбинация между странджанска и родовска музика. Мой текст. Да. Твой текст? Да. И скоро се надявам да го направим. Ще ти отива много да знаеш. Мога ли да изпея началото? Може ли? Да. Само, че то ще звучи алтернативно, тук ще акапелно. Ние сме големи фенове на народната музика с него. Ще пътуваме много из държавата, нали, с песни, с групата. И с него слушаме народна музика в колата. Но. Много е готино. Кой ще ми изпееш? Катя хвана младо буйно момче, тази сабя остра кървава, питали я диво буйно момче, дал те люби тя. Това е част. Това е текст ли? Да. Коя е Катя? Кат я хвана. Слушам аз за сабията, слушам. Познал съм Катя, но не да се заставя песен. Абе, тебе си те влечат тия неща, бе. Сабиите, хъшовината. Тебе това си тия. Нали, търсиме нещо да ни кара да се чувстваме от някъде българи. И освен да се заровиме в историята, да си припомним някакви събития, друго какво мога да ни кара да се чувстваме българи. Сега като излезем на улицата. Как? Освен дупките, да. Те но те карат по друг начин. Как тръгна в това търсене, да кажем? Защо планината? Защо не гледа на морето? Нали искат да ходят хората на море? А, много обичам и морето и той затова и кецове там се случва. В кръгова композиция, да, там, да. Да, ходих по цели лета, 3-4 месеца съм бил на палатка. Но планината от кой дете... Кой те запали по планината? Ми, баща ми, дядо ми, прадядо ми... Какво правихте с тях? Ловджи. А, ловджи? Ловджи, да, е това сериозни ловци. От така старата школа. Ето, там е като при самураите. Има си кодекси и неща, които не се правят, които не се престъпват. Я разказвам. Еми, хората ни откъде знаят. Най-малкото те ловци никога не бракониерстват. Това означава, че когато не е сезон. Да. Ага. Тия ловци няма да стрелят по стадото прасета, най-отпред върви и женската. Тя може да е най-голямата. Винаги няма да стрелят. Не се стреля по женската. Не. Носят се хранилки, се правят, остава се храна за животните. Зимата, особено януари, феврари, когато няма абсолютно нищо, като ми сипеш царевица и картофи на разни места и земна ябълка се копае, се слага дивечови ниви, сега. Общо, взето този сорт ловци, които аз много харесвам, повече се грижат за планината и съответно могат да преверят някое прасе, което да си разделят по-равно всички. Ти ходиш, нали? Да, ходя. Вече не стрелям. Всички ловджи имат много интересни истории от по време на лов. Да. Разкажи ми някоя с някоя голем нерес.
Не, прасе, мъжко прасе за хората, които не знаят. Аз имам много, много, много истории. По принцип ни горе... Пусиите, ме ми интересно да ми разкажеш как се дебне, как... Тези неща са готини. За мен са готини, окей. Сега за някой, примерно, би било интересно да кажеш за айфона. Ме ми интересно това. Да. Ами сега може да ме намразят много хора, но аз примерно разбирам, като покажа някой вкъщи и съм му направил хуба мадже, защото така и готвенето ми е хоби. И той ми каже, с пълна остана, пържолите и така, и като време не ти ли жол, да убия животното. И да няма прегла внимателно и ме попита и пак. Смисъл, нали, ако си вегетариан, ще разбера. Това, че салана да, го взимаш от магазина, не е расъл на дърво. На дървото, на джанката да, отгоре да си го брал. Той е минал едно животно, което той е било живо това животно. Да. И така. А иначе историите са горе, като седиш и като ги слушаш, а като почнете да ги украсяват, тогава става най-големия вид. За съжаление, забелявам, че откакто тази криза, защото ние винаги сме в криза, говоря, националното. Нищо ново не е. Да, от тази криза много изчезна чувството за хумор. Хора... Ей, верно, и на мен това е прави впечатление. Да. Забелявай колко малко вицове има нови, които да си струват. Да. Обикновено са свързани с някакви проблеми социални. А тия хора можеха от нищо да направят вид, смешка. И общо взето най-героичните от тях, които знам какви неща са им се случвали, те не ги разказваха. А други разказваха след време. Първо казват, това е Велчова посия. Викам, що е Велчова посия? Аз го познавам, той е починал отдавна, един възрастен бай Велчо. Ами защото Велчо на времето така и така, така и така, така и ми разказва една история. И става фолклор. То става фолклор, може и да е поукрасено, обаче ти виждаш, че е толкова невероятно, че няма как да е измислено. Изцяло измислено. Да. На живота е най-големия сценарист. Имаш типката на живота, да. Ти просто го разбираш. И на мен са ми случвали много неща. Случвало ми се... Ей, много е страшно с тия прасета, брат. Да, случвало ми се огромен гигант да тръгне срещу мене, да го прескоча, да го довършвам на нож. Какво? Да. Или да се щупи леда на реката, в която минаваме. Ние сме някъде в Стара планина, навътре и се щупи леда. А ходите по реката? Трябва да преминем на места, защото тя върти да. По дерето сме и леда се чупи и водата тръгва да ме дърпа отдолу. И пушката така се загнездила и 7-8 мъже, аз тогава... А тялото ти е в реката? Да, обаче то вкараните под леда край. Да. Тято дърпа надолу, под леда те вкара. И виждаш 7-8 мъже, без замислене на раз от всички страни, с клони, празни пушки и ти подават целите, за да те дърпат. Всичките едновременно. Нито един от тях, аз това няма го забравя, не се дърпна да се махне от леда, да не му се случи на него. Да. Това нещо от днешно време не го виждам. Струва ми се абсурдно и невъзможно. Това си бил в планината, сняг, ти си бил в вир вода. Да, после там събличаш дрехите, те замръзват за секунди по тебе, да. Стават като ламарина. Трябва веднага да ги събличаш преди да са замръзнали. Един дядо извади масло, имаше за ядене, натъркава ми краката, найлони отгоре, за да запушиш шпорите, отгоре замръзналия панталон, там тръгваш и не спираш, защото спреш ли до там си. Почва да се потиш и кожата не може да диша от това масло от мазнината и почва да избива пот от всякъде. И ти оттам тръгваш директно към колите? Няма коли. Има една хижа, която е на 15-16 км и стигаш след 3 часа там. Гол с найлоните? И с масло. И отгоре замръзналите дрехи. Чуден. И снег до над коленята. Но имаше зими тогава. Сега няма такава зима последните години. И такива случки доста и там съм видял, че нали, планинец е нещо различно. Разкажи ми за това прасе, бе, човек. За хората, които не знаят, от две на две ще им кажа, мъжкото прасе нерес. Това е това, което се стреля, когато ходите на лов. По женските не се стрелят, за да могат да създават малки, ако прималко не сте се сетили, като говорихме за това нещо. Не се стреля по тях, стреля се по мъжките. Добре, обаче мъжките развиват дори върху самите си кости, развиват една допълнителна кост, която служи като броня. И когато стреляте в прасето, изобщо нищо може да не направите. То може да си остане в коста и то си продължи да си тича. Така че има случаи, в които вие стреляте, оцелили сте го, то обаче просто продължава към вас. Очевидно ти си имал такъв случай с едно такова прасе. Аз имам много такива. Това са опасни животни. И в такъв случай оставаш пушката и казваш, аз съм за гъби. Виж какво? Пардон. Не казваш. Как реагираш? Това е звяр, човек. Хората не знаят, че това е животно, което е,
което побеждават мечките. Това е страшно. Да, не го... вълците не смеят глутница, вълци не смеят да не нападна, да нападат. Не смеят да лежащ. Аз съм виждал... Та... Ходил съм аз някой път. Лежащо прасе, глутница, вълци или глутница, кучета, не пипат лежащо прасе. Да. Това е толкова страшно животно. И ти си сам. Ти си загуби. Как го прескачаш това чудовище? Това е най-приятното усещане, ако някой пита какво е адреналин. Всичко става за част от секундата. Тялото ти действа механично, което пак е от някакъв тренинг, нали, от ходене, дел ми от е такъв ме водиш, след него съм вървял. И ти го правиш по-бързо, отколкото можеш да мислиш. Деква мускулна памет. И след това, като го приключи всичко, почваш да си връщаш и като огледаш малко и знаеш, че тук съм го прескочил, че съм се обърнал, завъртял, ударил съм. Тогава осъзнаваш. Тръгва защо мене, подскачаш, че си ударил еди къде, че четвърто ребро до четвърто с ножа и така. Ти не го мислиш в момента. Ти си извадил ножа реално. Да. И си довършил прасето с нож. Да. Ти започнеш... Не, той... Да, убих, да, с нож, да, прасе. Да, глудница, вълци имат проблем с това прасе, но аз и моята чекика не. Ами, знаеш ли каква история разкажеш, Валери? Това е, да. Това, брат, ти си Bear Grylls на теорията, брат. Казвам ти го най-откровено, жестоко добре, е това. Добре, ако бях казал, аз съм загъби, нямаше да си говорим тук с теб. Велико е, съгласен съм с теб. Защото, да. Но сега тези неща са ми, как да кажа, някакси ги оставих в миналото. Сега не стреляш, разбрах. Да, много обичам гонач да ходя, да си попея като гоня и също да поснимам. Сега стрелям с апарат. Да, даже мисля да си взема някакъв наистина професионален, защото общо взето знам къде да ги търся и да правя. Само, че това България не се лансира като професия. National Geographic, иначе ако прави снимки за тях, ти може добре, да, ще да, да си изхранваш това и да се занимаваш само с това. Тук няма как. Но така, влечеме. Момента, че ти можеш на негова територия, той е по-голям от тебе, по-силен, ти да го излъжеш и да го приближиш. Нюха му е 40 пъти по-добър от... Не, слуха му е 40 пъти по-добър от човешкия, но нюха му е 60 или 70 пъти по-добър. То знае много отдавна, че ти си там. Там, да. Много отдавна. И да успеш да го излъжеш или да ти излезе насрещу тебе и да продължи срещу тебе, защото вече отзад има куче, ти няма накъде и има така един... Адреналин, много як. И... Нека си се връщаш към първото. Да, сме били се пак. Предците ни са били някакви такива. Защото сме тук с теб и говорим. Не знам, човек. Да, бе, но то затова си било за предците. Сега си ги гледаме. Не знам дали си чул. Да. Прасетата си ги отглеждаме. Да, и после държавата ни казва, че са болнички и ги заковат и така. И после купуваме месо. Знаеш ли, че прасето, ако пуснеш домашно прасе, в гората да живее, то е единственото животно, което може да еволюира в един живот. Например, ние за да еволюираме от маймуни в еди какво си, ни отнема много години еволюция. А прасето в един живот еволюира в глиган. Знаеш ли това? Ако пуснеш домашно прасе в гората и го срещнеш след 3 години, то е еволюирал изцяло в глиган. Има си дългата козина, растат му бивни, става глиган. А ако седи при тебе 3 години в клетката, в кочината, няма да еволюира. Ще еволюира. Пържола. Да. Много си прав. На която ще се... ще се трогваме, че някога било животно. Да. Но да, но прасето е единственото, което може да еволюира в глиган. Да. Домашното. Ами това са, да, нашите най-интелигентни животни. Прасето и вълка. Да. Вълка е изключително същество. Срещал ли си вълци там? Не може да не си. Не ми казвай, не. Аз няма да разказвам за там, защото ще... Защото сено си измисля, нали? А ти, защото уния истории са звучали много рисувани. Ами хващали сме жива вълчица. Как я хващате? Не се е хванала в някой капан? Не. Имаше хайка за нея, тя беше 13 годишна. Ама вие сте търсили нея? Не, търсих нея. Имало е причина? Да, и просто далече един колега я закачи, не можа да оцели. Тя беше убила конет, теленца, те ни се бяха обадили там от селото. Праше големи бели. Да.
И всъщност аз се настигнах долу в реката и нокаутирах. И... Чакай. Нокаут е само с ръка. Не. Валери, това са велики истории. Мога да ти разказвам, че... Не, всъщност това са сюжети, за... които измислям за другата книга. Да, да, на найц. Да, и свалихме в селото и после събра цялото село долу, като на сватба, защото те беше им толкова изпред. Им е взело. Да. И те като полудеят... Била амбициозна. Амбициозна много, да. Като полудеят много, може да влезе в кошарата и да убие 20 овце. Да не яде нищо. Не яде нищо, да. Просто ги, казва се на кървавила и се заминава. И това е голяма щета. Представиш се, семейството ти разчита на тебе, това ти е поминък. И, то, и, то, това, и да си там, ти не мога да спреш. Да. Много добро, много бързо. Да, да, просто влизате ги издавят. Не знам, правят го. Или сиците така го правят с кокошки, с кенща. При, просто влизат, дават всички. При мъжките се случва обикновено като много стар вече. Мъжки вълк имаш предвид. Мъжки, да, единаците, когато остават. Или има някаква рана и не може да набира скоро, за да си настигне жертвата. Mm-hmm. А при женските, мъжкия може се побърква също и като го остави вълчицата. Аре бе, страда! Моногамен е. Алфата е моногамен. Ако вълчицата в един момент изчезне с друг, той тогава мога превърти и остана един, и почва да става кръвник. Ходи, само и да убива. Да, и става и по-непредпазлив. А вълчицата също като старее, като вече не може да има деца, като си няма стадо, като да следват и тя тогава. Значи реално на вълка не му е дебел врата, защото си върши сам работата, защото жена му я няма. Да. Да сме наясно защо я върши сам. Защото жена му е избегала с друг вълк. Въпрос на устаряване това. Виж какви интересни неща знаеш за тия работи, за природата. Ти неща, виж как си ги вкарал тук в гризачи, в историите. Има ги в... изобщо в живота ти. Виждал съм тия... В раниците съм сигурен, че имаш нож. Сгъваем, да. Ама той е, ако си носиш сланинка и нямаш нож, да, ще той да е ти ясно. Нарежа. Да, той ние имаме такъв. Да. За сланинка, за такива неща. Да, имаш и въже, доколкото знам. То сигурно е, ако имам пасуджук, да го увисиш. Да, ето. Да, да, това винаги може да се наложи да вържеш нещо, да носиш, да влачиш, да дърпаш. Ти си Bear Grylls, човек. Мен? Да, да. И хъш, и... Виж как си на място в хъшове, да му се не знае. Аз мисля, че въобще този спектакъл е на място тук и че трябва да се направи, да се рефрешне състава и да продължи да се играе, като в някои страни. И пак да не връщам тая болезнена тема, винаги има нещо, което пречи. Как си... критикът казал, това ми не ми харесва. Защо? Хубаво, ама... Ама не знае и той какво. Има някакво пресантиман такъв. И не трябва да кажа покана, когато сме уморени, обаче мен често казвам ми писнат политически или бизнес намерения. Сериозно. Имат ли място в тази работа? Не би трябвало. Япония, когато е завършила Втората световна война, след Хирошима и Нагазаки, там император е предложил и са гласували някакъв проект, който са кръстили инвестиция в бъдеще, който правил така, че колкото пари отиват за възстановяване след войната, толкова отиват за образование, медицина и изкуство. Инвестиция в бъдеще. Ако нещо се случи в тази планета, аз мисля, че само японците ще оживеят и ще е заслужено. Бе. Защото имат инвестиция в бъдеще. Защото имат морал. Морал. Ето оттам тръгва да. Инвестицията. Да. Театъра, културата в България, това е инвестиция в бъдещето ли е? Абсолютно. Това държавата ли го прави? То е съвкупност, но са много важни хората, най-вече творците в театъра. Именно. Те имат значение. А инвестиция в бъдеще, защото аз съм много щастлив, примерно децата ми, като знам, че са в салона и гледат представление, което е качествено представление, са дошли с още 10-15 съученици. Всъщност не са в момента в някой клуб, няма значение дали чалка клуб или рок клуб или каквото и да е. Не им се предлагат разни хапчета, съмнителни и всякакви глупости, не учат цигарите, а по собствено желание са дошли на театър. И след това дискутират. Е, това е много важна част, между другото. Чуват автора, казвам, примерно, прочети му и това, и това. И след това се дискутира и вече по друг начин гледа и на проблемите си и на проблемите на околните. Така че това е инвестиция в бъдеще. Има един етап обаче, който се казва твърде арт. Когато вече хората стават твърде арт и малко губят реалната представа от живота. Това са много хора от тия ход на театър и загубват реалната представа. Реално те са тия хора, които казват, има нещо в хъшове, ама
Да. Пич твърде артси. И според мен ти имаш арта в себе си. Много. Много го имаш. Киното, театъра, рок музиката, изкуството, нали, Шекспир. И всичките тия неща. Обаче връзката ти с природата да държи, държите земен. Виж, не ми дойде с шалчето. Не знаеш за какво говоря? Да. И виждал ли си тихо? Аз ги виждам, обаче си мисля, че... На... Аз също разбирам от това изкуство, обаче че, това е прекалено. Че правилното, значи твърде, аз като някой ми каже твърде арт, да. И дам за мен едно от най-гениалните изпълнения, сигурно сте гледали етюда на Чарли Чаплин, който се опитва с едно бастунче да набута една дъщица. И целият град накрая се събира около него. Да. И става нещо много важно. А това е реална, практически възможна ситуация и затова е гениално това нещо. Аз не, напротив, даже ме кефа такива малко по-странно гледащи и ми е интересно и любопитно да видя тяхно представяне, представление или каквото иде. Единствено почвам аз да се дразна, когато те ми обясняват, че това, което те правят, има смисъл, всичко, което аз правя, няма смисъл. Смисъл, дайте да не си бъркаме шапките и шалчетата. Да, може би е хубаво да се пробва и в тази посока. Хубаво да се прави форма, представление или танцов театър също много и само и участва и така нататък. Но ако ти не можеш в един нормален разказ, в един нормален диалог между двама души да намериш смисъл и той да те води тази вечер, гледайки представление, тогава какво ме интересува, че правиш черен квадрат на черна стена, абстракция или нещо? Нямам... И защо искаш аз да гледам това, което... Да, да. То квадрат. Това да гледам. Знаеш, като каза Чарли Чаплин, неговата дъщеря, Джералдин Чаплин. Да. Знам, че вие сте в добри отношения с нея. Знам, че си написал роля за нея в филма... Да. Ето, да, ето. Да. В Шекспир, като лично куче. Джералдин беше... Защо, човек, това е дълбока история при това положение. Да, да. Разкажи ми каква е тази връзка между теб и мадам Чаплин. Най-големият удар беше само... В Москва, на времето, преди почне война, московския, един от петте най-големи света, с филма Кецове. Да. И ние си тръгнахме, бяхме на излъчването, имаше две вечери партии, си тръгнахме, защото за нас беше много скъпо там. И гледаме по телевизията, че получаваме две награди, награда на журито и награда Бодлив поглед, което е на публиката. И Джералдин Чаплин излезе по Кецове на сцената. Тя е била там или е била част от жури? Част от журито. Okay. И казва, за мен най-добрият филм е Кецове, а наградата отива при испанския филм Вълните. Да. Това е така. И стана скандал. Тя беше по Кецове с Рокля. След това, вземе ти наградата, ама след да знаете, прати, че... прати да, имейл, в който пишеше, че не знае български, но би играла в наш филм с мен и Иван Владимиров. Ние бяхме двама режисьори на Кецове, Ванката. Че би играла на, дори стол. Защото не знае български. Смята как се скепва. И аз тогава точно завърших сценария и направих тази роля, в която това е бабата на главния герой. После почнаха пандемии, чакания, работи и сега и писах имейл, но тя не можа въобще да ми върне, защото беше казала, че няма да може да снима, но ще дойде на премиерата. А всъщност нейната роля във филма се изпълнява от Меглена Караламбова. Взела някой роля. Брилянтно. Брилянтно. Страхотно. Като каза Караламбова, да се сетих за Ламбо. Извинявай, съвсем друга връзка, нали? Но, да, а пък и тя не успява да участва, но и ти си имал роля за мастера, твоя учител, за Стефан Данилов в филма. Обаче той почина и не можа да участва във филма. Значи, мастера... Човек, това е той, на него трябва да се... това моля да го кажа, не го кажа. На него трябва да се кръсти, ако Витис стана надвис и от надвис стане на нещо, нека да бъде кръстено на него. Ами би трябвало, да. Значи той е духовен баща, според мен е на 200 и кусор да. Актьори, които са ти големи. Ти си отзвъртния клас, човек. И всеки клас има. Просто може би сме имали повече шанс. Коя роля беше за него? Какво ами той трябваше да е всъщност, аз да ни давам сюжета, една много емблематична роля, която сега съм разпределил между трима актьори. Ето е така. Стефан да. Трего игра трима. Да. И аз като му се обадих, той беше счупил кръка тазобедрена кост две седмици преди да почнем снимки. Ето нашия да, клас. Стойко, той играе в филма. Сенчо, Башар, Ванката, Стефания Колева, Ачо, майко, мил. И, а клас ли е, братко?
Да, и това е част от класа тук. Не сме всички в тази снимка. И мастера трябваше да играе един много достолепен човек, който се занимава с кино и театър точно, който има сблъсък с главния герой. И той щупи тогава за обедена кост с лекаря и беше в Бургас. И лекаря му ми обясни, че няма как. А мастер отказваше да се качва на самолети винаги. Той до Италия, като ходеше да снима, пътуваше с кула, караше. Беше голяма звезда в Италия. Да, много го харесват там. Със специалното участие на Стефан Данилов в филма Октопод. Да. Специалното участие на Стефан Данилов. Даже те го харесват там повече, отколкото ние тук. Както се оказа. Да. Не, им предвид, имаше там така мизерии по политически причини. Специално причи. Участие. Да. И аз му звъня и към мастера така и така, докторът ти каза, че не мога да си позволя. И аз не мога да си позволя. Ще тръгне някой тромб, ще стане някой простотия. Не ти гарантирам, че то, който и да е филм, си заслужава така работа. И моля ка нещо нецензурно да го цитирам. Абе, би му майка, така е всичко. И той точно така, абе, куре, мене ми се снима, бе, да ти еба майката. Ти викаш, не да еба, абе, ми се снима. И ми затвори телефона, аз си го знам, мастере, и после ми звъна след един час и вика, абе, извинявай, аз бях по топойка. Кой ще играе тази роля? И аз му изреждам Силвето Лучева, Любонеков да. И Стефан ще я разпределя, и Елена Петрова и тя някои. Това е жури, да не го разказвам. Да. Да. Извинявай, аз нищо, съм тъпо копа. Съм да стая. И той ме чуе Силвето Лучева, а тя е моя студентка, добре, добре, мое дете, мое дете. Да, да, мое дете. Но така ме попържи светла му памет. Но много сме му задължени всички, знаеше всичко за всеки. Не знам откъде, че ли... Знаеш ли кога имаш проблеми с квартирата, с гаджето, с всичко, да, знаеш? Всичко. Има колеги мои, идва и се разплаче. Нещо, викам, какво става, Йозе? А, и той към мастера ми е платил квартирата за 3 месеца напред. И той се разплакал, защото и мастера ще ги върне. Аз ми се маха от глата. Как така всички косове толкова много го обичаха, човек? Какво праше той с вас? Някаква гениална дистанция държеше. Примерно с нас не е сяло на маса до края на трети курс. Значи приключите вече той, да. Не сме седнали. Не говоря само за материални помощи. Говоря за... Винаги знае какво ти каже или какво не ти казва. Е, тук има нещо, да. Хем съм на дистанция, не скъсявам на разстоянието към моя ученик. Хем знам какво му е и как да му помогна. Аз ще я да напусна в трети курс с някакви мои вътрешни борби и такива и идеи. И той ми каза, виж какво, я си вземи раничката, прибери си и се качи в планината, ела след една седмица. Ако не дойде, ще те разбера. И аз на петия ден разбрах, че ми се репетира. И отивам, чукам, те вътре репетират, той, кой? Отварям вратата, мастер, аз, седай бе, куре, седай. И продължава. Все едно нищо не се е случило. Как е знаял струните на всички? Да, абсолютно. И забраняваше любови в класа. Значи, ако видя някой от този клас да целува некоя от този клас на 500 метра около връз на Атвист, ще му щупа нос. Ще почна с носа. Да. Да. Изключително лице. За него, аз съм сигурен, че който и да попитате от различните випуски, колкото и да е нещо някъде... да си мисли, че нещо не е оценено от своя мастер, да. Никой няма да каже е толкова лош. Много малко хора могат да се похвалят с това. Да си го помисля, че след като ме няма, по този начин толкова хора ще ме обичат и обожават. Ма той още приживе хората. Всички го носиха на ръце. Той е бил доста предаван, между другото. Особено пак по политически причини е бил доста предаван. И също време, когато ние блокирахме надвис, там и по-големите от нас, и ние тогава беше срещу една негова партия, да, нашата демонстрация, да. Той изпраща цигари, сирене, домати и по едно време вика, пребах ви, пак червени домати са ми да пратя. Червени домати! Обаче не казва не стъчковайте, защото всеки има право на своите убеждения. Кака, толкова широки да. Хора, много рядко човек среща. Ей, всеки има право на неговите убеждения. Да, да. Да. Това не е ли подобен случай, а сега с театъра? Тия хора нямат ли право на техните убеждения? Тази пиарката няма ли право, има право на неговите убеждения? Абсолютно. Има право. Само, че когато... Извинявай, че те връщам там. Просто да, се сетих. Просто мисля, че не бива, не е коректно да вършиш двете работи. Но време, да. Просто това, отговаряйки за пиара на един театър ти правиш. Ти правиш лицето на театър. Ти си лицето на театър. Не, театър, не е лицето ти. Тя е пиар.
Ти си лицето. Да, само че аз, ако съм на нейно място, няма да отиде да заява в изборния ден, че поддържам тая партия, защото това е също така и забранено от закона на агитацията в изборния ден. Ама тя работи там. Тогава какво прави в Народния театър? Или да никъде не пише, че тя не може работи на две места. Това никъде не го пише. Пак казвам, аз лично за мен не е коректно. И понеже Сашо се опита да води разговори, които му бяха отказани, и накрая го направи като детски протест. Той има достатъчно уважение от хората. Може да потърси институция, може да потърси да обърне, да даде на преса нещо. Не, той просто написа на вратата като хлапе. Какво мисли? Директор, защо просто не я махне? Ако тя се махне, няма ли да го има, то проблем няма ли да изчезне? Аз мога да ти отговоря. Просто кажеш, виж какво, тук наистина има намеса на интереси. Ти си уволнена. За съжаление, много често на много често зад някои причини за сблъсъци винаги има и много по-големи причини. И когато човек ги осъзнае, може дори да се откаже да се бори. Затова не искам да споменавам за какво става въпрос. Става въпрос за пари много и за политика. За много пари. Авторските права, при малко викаш, ако снимаш за National Geographic, там може да издържаш само от авторски права. Да. От авторските ти права, колко пари си взел от БНТ авторски права за ролята ти? Единствената телевизия, между другото, която дава авторски права. За хъшове авторските ми права, които се излъчват на 3 март на Съединението, на национални празници, моите авторски права са 9 лева на серия. 4 серии. Да си харча безразсъдно. Не са 4. Ти за това ходиш в планината, ги купаеш. Те ги излъчват 2 по 2. Така че аз взимам демек реално по 4,50. Ти ходиш в гората, купаеш ги там, поси и викаш прав. Ти купаеш пари. И манярче. Ти си манярче. Ема не, защото трябва да го кажем това. Ма моля да такава драма. Сега той казва, тук става просто за много пари в ситуацията с Народния театър, а тук говорим за 9 лева на 2 серии. Става просто за много пари при тях, при теб не. А частните телевизии не плащат една стотинка на никой авторски права. Което е много странен казус. И топа и тия 9 лева си ги държат. Е, не, аз като тия след 10 години... Ти си ги платил, ти си ги платил тия 9 лева. След 10 години знаеш колко пари ще сте. 90 лева. 180, защото два пъти в годината като си. 10 години, там си седат. Да. Капе си. Кап. Той си капа. Ние само и тапи, ама не. Да. БНТ е задължение. Са. Ние плащаме да има БНТ, ще плащат авторски права. Аз не плащам за нова телевизия, така че правят какво знаят. Има някакви закони, си ги спазват, ако искат, ако не, съд. Коне за всеки е различен и аршина е различен. Да, аршина по-скоро. Обаче, така, най-важното е, че има едни хора, които самото име, и то се дължи на това, което е постигнал, което е направил през годините, самото име е достатъчно реклама и пиар. Примерно, като чуеш постановка на Александър Морш. Точно така е. Това е така. Или на Мариус Куркински, на Явор Гърдев, на Стоян Радев, прави страхотни неща. Това е достатъчен пиар, факт така е. Аз го чувам и отивам веднага да видя какво е. И знам, че нивото. Няма да. Да, че ще от едно ниво само нагоре може да се върви, не може да. Няма да има разочаровани. Факт. Но при нас отделният човек няма никакво значение в тази географска ширина. Отделният човек може да има значение, само ако си решил да се попсуваш с него и така. Конкретно. Знаеш ли, днес, деня, в който снимаме, не в който го излъчваме, днес е 2 февруари. Утре тръгва Шекспир като лично куче по кината. Мъжки филм. Мъжки филм. Вече знам историята за Чаво, за такова. Има съвсем друга представа. Вече вие като сте го чули, отидете да видите филма, отидете по кината да го гледате. Пожелавам ти всичко, което си мечтал за този филм да се случи, и двойно отгоре, и всички актьори идват и да ти кажат, ами Валерий, на шах исках да съм играл аз в този филм. Ще ти кажа честно, това е единствената ми мечта покрай този филм. Е, тия всичките момчета и момичета вътре, освен главните герои. Да. Да бъдат видяни и да имат шанс. Да бъдат забелязани? Да. И да имат шанс, защото те носят много огън в себе си, много можене, и същевременно, когато ти отнемат шанса, колкото и да си гениален, само ти си го знаеш, даже и ти не го знаеш. Няма как да го разбереш. И това е, за мен, техният шанс е най-важен. По някакъв начин ще го свържа и с нашите битки в Народния театър. Също е важно този театър да го има и да е такъв, какъвто е бил доскоро, и да продължава да се развива, разбира се. И
по същия начин ще го вържа и с всички твои неща, които правиш, предавания, музика и така нататък. Благодаря ти. Само ще помоля едно. Пожелаваме ви войната с това в народните, за мен това война, да я спечелите. Тук виждам едно разделение в заглавието. Нали, така да. Изписано просто. Да. Шекспир, пожелавам ти да не печелите войната по този начин, ако знаеш историята за Пир, как спечелил войната с римляните, губеки повече отколкото, да. Но спечелил войната. Пожелавам ви да спечелите това нещо, защото заслужавате и вие, и ние заслужаваме най-малко, единично говоря, заслужаваме и ние хъшове да бъде в Народния театър. Пожелавам ви да спечелите тази война, само да не е Пирова победа и всичко, което си си намислил за филма да се случи. Много се радвам, че те видях. Yes. Много се радвам. Yes. Много си готвен. И да има повече такива като тебе, Bear Grylls. Повече такива Bear Grylls, защото това са хубави устой. Това са хубави принципи, хубави устой. Радвам се много, че те видях. Благодаря ти. Бати, якото. Днес мой гост беше Валери Йорданов. Благодаря ти, Валери. Аз качвам горе, пуша по една цигара.